Антон Страшимиров. Той е изтъкнат български писател, драматург и общественик. Участва в Македонското освободително движение и е част от дружината на Яне Сандански. По-късно става делегат на Казанлъшкото дружество на 7-я и 8-я Македоно-Одрински конгрес. Творбите му често изследват теми като социална несправедливост, политическо насилие и човешки страдания. Връх в творчеството му е романът «Хоро». Същинската тема на романа е не толкова погромът след потушаването на септемврийското въстание, колкото разпадането на общността, трагическото преобръщане на традиционната фолклорна обредност. Страшимиров е непокорен гражданин и неуморен борец. Той умее да нанася, но и да понася тежки удари. Уволняван, съден, прогонван от родината си, творецът никога не прекланя свободната си воля и мисъл. Писателят остава в историята със своя доминиращ мотив за творчество и поведение, насочен към защитата на свободата и отстояването на справедливостта.